все още без разплащания от страна на държавата към шуменската фирма Автомагистрали Черноморе. Пътните строители има да получават около 28 милиона лева за миналогодишният ремонт на магистрала Тракия, заради което имаше и многобройни протести. Въпреки решение на Народното събрание от 20 април и обещанията, че пари ще има в началото на месец май, все още разплащане не е осъществено и фирмата продължава да бъде в затруднено финансово състояние. След запитване на телевизия Шумен от агенция Пътна инфраструктура обясниха, че в момента се обработват всички внесени от пътните фирми документи, които са общо около 1000 и че са предприети всички нужни мерки, за да се плати на дружествата в най-кратки срокове, но без да се уточняват конкретни дати. Междувременно от Автомагистрали Черноморе остават в протестна готовност. Церемонията по награждаване на първенците на випуска ще се състои на 20 май, петък, от 17 часа на мемориалния комплекс Създатели на българската държава. От община Шумен организират безплатен транспорт до паметника. Автобусите ще тръгнат в 16 часа от паркинга пред сградата на общината. След края на тържеството автобусите ще потеглят обратно към града. Сборник с исторически материали, снимки и спомени отбелязва 150-та годишнина от основаването на читалище на Преда 1869. Той носи названието «Спомени от миналото», «Спомени за бъдещето», а съставител е Розалина Стефанова. Виждаме внучките на Илия Блъсков, Иванка и Марийка на тази снимка. На снимката по-долу виждаме неизвестни лица, които са снимани пред сградата на читалище на Предък, тогава, когато тази сграда е била ресторант Кристал. Началото на читалищната дейност е поставено през август 1869 година. Основателите са родолюбиви шуменци, начало с Илия Рашков Блъсков, който е вдъхновител на читалище на Предък. То се създава по негова идея. Той е и първият председател на читалището, заедно с Никола Бацаров, с Васил Балталджиев, с Ради Гьокчеренлиев и други шуменци, които искат да покажат, че живеещите в така наречената долна махала не са по-долни от онези, които живеят в горната махала. Книгата съдържа освен документи и статии на основателите и много спомени на хора, свързали живота си с културното средище на площад Кристал. И е много мило да прочетеш онези думи, които започват с малко, уютно, скромно. Едно от най-хубавите пет читалища в България. Читалище, което остави в мен желанието да творя, да се раздавам за хората. Сборника са публикувани и неизвестни до сега факти за Илия Блъсков, събрани в организираните изследователски експедиции през последните години. Станции за живот, алпинеоподобни кашпи за цветя, съпътствани с умни информационни табели, създадоха младежите от Фондация Подобри. Целта е в реално време да се измерват показателите за финни прахови частици, температура, атмосферно налягане и други. Така ще се знае дали средата е приветлива за пчелите. Станциите ще бъдат разположени в град Шумен, до паметника на свободата и в централните части на градовете Каспичан и Велики Преслав. С посещението си на станциите всеки гражданин ще може да се запознае с проблемите, свързани с намаляването на пчелните популации.